И здравейте хора! Днес ще снимам едно ново видео, в което ще се опитам да стигна до пустинята и да видя какво има в нея. И да, нека започваме. И това е втора част вече на тази поредица с специалното едно блокче. И да. Както виждате, не съм избирал прекалено много, но пак нещо съм направил. И да ви покажа. Това са ми всичките OP неща. И да. Мисля, лека по лека започвам вече да тръгвам. Само да оставя някои от нещата, които да ми потребват. Да. Отварите може да са... Не тук. Тук ще ми отварите. Нека да си изчистим сега инвентара. Огачички ще ги сложа. Така. Кучетата са приготвени. Така. А сега не е много, но е добре. Така. Да, започвам да събираме. Започва да слагам трапдорове вече. Видях Netherite меч. Това е доста добре. Препълнен съм. В проблема. Идва. Препълнения инвентар. Това не и без да съм фърлевчето. Преработвам. И гаскам. Да стигна до пустинята. Добре, ще го взема. И пишете в коментарите дали искате още епизоди на това специално блокче. Или може някоя друга игра. Или в Roblox някоя игра. Или изобщо карта в Майнкрафт. Да, вече нямам нищо. Колко съм близо. Нека сега да спа. Не! Не. Уф. Само ме зарад. Така. Добре, има само зомби крипър, след спалнал. Добре, поне ги бутнах. Без това ме е по-бързо да стигна. Не ми казвай, че има пак крипър. Не. Тези крипъри много ме притесняват. Не, няма да гръмниш мой. Ела бе. Леброн Джеймс. Така. Вече имаме спаунпойнт. Нека вземем другите блокчета. Да продължим. Така нямам място, тъй че тема го слагам. Торта. Къде да я сложа? Ето тук. Нещо още да взема. Дървото го преработвам. И да, отивам. Би трябвало да с партида блокчета да стигна. Нека се да изхвърля по-ненужните работи. Скелето ще мога да си ползвам.
Еми, изчеките с букшата мога да ги използвам, според мене. Така. Не знам дали ще успея да си... Да бе, да успея. Тук си ги използвам по-правилно блокчета. То някакво по-правилно. За жалост. Не, няма да стигна. Това беше ясно. Но за мен не беше. Окей. Не, райд мотика не знам дали ще е полезна, но... Не знам дали го видяхте, но... Прибирам директно. И отвара имах. Че тук бях отварите, да. Така... Оце не знам колко ще е лесно да сложа. Добре. Не беше толкова сложно. Имам ли килими? Имам един килим, за жалост. Така. О, значи няма ми стигнат пак. Да спотика с... Къде да я пребера? Ай, фито шокър. Още блокчета. Не след блокчета, които ми ги дава. Примерно и тъскаска. Елитри. Май имаха, но не съм сигурен. Понеже искам пътя догоре да го направя, да може да се стига, ще взема колкото се може повече блокчета. Добре, отивам. По-добре го взема. Нещо важно да оставям? Няма. Чакай. Бях видял, че имам много пясък. Не ме питайте в коментарите какви път ще правя. Стигнах. Добре. Не беше прекалено голям път, но... Нека да видим. Това чухте ли го? Добре, чувам паяци. И скелети. Или зомбите. О, не. Май трябваше да взема кирка. Но вече е късно. Злато. Знаеш ли какво? И се ще върна. Хора, време за скачане. Така. Мисля да взема нещо, което може да ми помогне. Тук някакви работи. Не. Каквото да, ще може да взема. Блокчета не вярвам се да ми трябва да ще сложа в някое място. Така, тук ще прибера тези работи. Той траптора. Как го сложих? Така, това за какво ми? Блокчетата. Не. Ще
щита със сигурност ще го взема. Малко да мога да взема. Те със сигурност ще ми трябва една кирка. Няма да го кажа. Тук нещо има? Не. Това са неща от миналото видео. Много забравих, че шелкър не може да се слага. Нищо. Още един табло. Супер. Тъзната ще ми пречи. И ще се опитаме в другото видео и тук да оголемим територията и да направим къща. Така. Айде да дропнем една кирка. И оставаме. Май ще ме накара да си крафтна. Да, точно така. Тук оставам. Тук още блокчета. Така. Кристал ще го запазя. Така, хора, мисля, че е време да отидем. А защо сложих маяка отгоре, бе? Пишете в коментарите хаштаг loser. Не, бързо се чупи всъщност, чакайте попало. Тъй чупи. Фу. Ма да правихте ви, бе. Че тъмно. Прекалено е тъмно, бе. Като пусна някакви лъчове светлина, ако мога изобщо. Тук трябва да има някъде чест. Бре, скелетите са с теб. Не го знам. Чакай, изнете. Че ме оцелва ти? Къде е честа, бе? Ще се опитам да и тук да разкопая малко. Това е прекалено много, бе. Ето, виждам рибата дори. Тя е тук. Кой стане, стане. Добре, видя го. Прекалено съм зле. Ясно, хора. Хора, ще се върна като взема честа. Ето ма пак, хора. Ето това взех. Нека се внимателно. Да се... Добре, явно съм ги тръпал тези работи. Нека да ги доизхвърлям. И да оставя тук работите. Ябълката тук. Вече имам 5 енчант на тези ябълки. Това е доста. Признавам си. Така. Мисля още малко да увелича територията, да си помогна за другото видео. Аз ще чупя по... Чакай, отварите бяха тук. Обърках се малко. Тук ще свърши, че е една братва. Нека да изхвърля ненужните работи.
Сап. Добре. И скорост. Това доста. Така. Той дърво ще пречи малко, но мисля да ето там за сега. Цак. Да, няма повече. Еми, нека започна от тук да ги вземам. Това не ми трябва, защото няма да ми бъде равна територията. А такива работи не искам. Затова ще го изфърля. Така. Всъщност това не го правих по-рано. Така, добре, нищо. Всъщност това не трябва. Не може да се постави. И да. Какъв е шанса? Добре. Добре, стюардът избучата и аз ще го направя. Така. Нямам много блокчета. Това е готовото, но ще взема още малко. Така, нека да оставя някои работи. Тези. Това не ми трябва. Добре, трапдор. Да, май всичко това мога го използвам. Вратата ще я махна. Определено. И pressure plate. Така. Малко блокчета да сложа. Така. Нека дърво да го направя на полублокчета. И хора ще се опитам пак зад кадър да направя малко работи. Например да увеличим малко територията. Нека да вземем още блокчета. Така, обувките ги прибирам. Това ще ми потрябва. Така прибирам перлата и изхвърлям ненужните работи. Съндъка ще го оставя за сега. Но това не ми трябва. Така. Сега честа ще
То няма да залепне, но пак да се случва често. Така. Очаквам нещо да има. Така. Добре, до някъде ми стигнаха булчета. И хора, искам да ви споделя нещо, че на острова зад мене е End портала и точно на него остров ще отида най-накрая, когато съм подготвен за убиването на дракона. Ето тук малко се вижда. Рамките се виждат. Ама нямам далекоглед. За да ви покажа. Да, нямам. Така че да знаете. И нека още малко да почупим. Мисля, че това за сега е достатъчно. За какво ли ме? Така. Тук няма нищо. Няма място пак тук. Къде ли има място? О, защо нямам късмет в това видео? Просто. Еми, хора, това беше от мен. Чао!